Ходенето е, да кажем, експедиция, много силно казано, но ходенето е да събереме биологични образци от пещерата партизанската, като преди 2 месеца група, в която е участвала инженер Диана Стефанова, е намерила на дъното на пещерата ръкообразни, най-вероятно изоподни ръкообразни, казано на български мокрици, които изглежда са така нови за този район, не са установявани според наличната достъпна литература. И това е основната цел, да събереме от тези мокрици, ако дай Боже ги намерим на дъното на пещерата. Това са типични троглобионтни организми. Снимките, които са направили тогава, показват, че очи липсват и притежават всички останали белези, които ги така причисляват към групата на типичните троглобионти. Освен това, в района на дъното има няколко синтрови езера, от които идеята е пък да събереме водни проби и да видим за по-дребни ръкообразни от групата на копеподите. Значи, освен да си пожелаем успешен лов тогава. За това не е год с сандали да одиш. Да. Пепи ли? Баш Пепи. Пепелянчица. Баш Пепи. Маш такова. Мъничка е доста. Бе, мъничка? Мъничка. Се припича. За това на такива места. Баш Пепи. Хубаво съм филм. Много прегнат. Да, сигнал. Се прескоча, се свикаш. Събиране на водни проби. Ей, такива ще ти дам. Да имаш. Ако искаш, да Ще ги видя след малко. Важното е, че още не слезли от въжето и пашата започна. Да. Не знам, имате ли улов? много. Много. Те се показвам. От онези мокрици ли? И най-интересно е, че... И да не кажа нещо. То не знам ли ги. Най-веки израз. Че зидето има по-голям улов. А къде е надписчето? Митко да каже какво печеля за най-пълна проветка. Да. Много бира ще трябва да изпиеш. Аз. Да снимаш. Да. Давай, събирай спокойно. Да. Събирам. То трябва просто бавно да се гледа, без да бързаш. Ето е проверката. Ще сложа малко вода, че намаля състоянието. Продължавам. Значи този лов прилича по-скоро на дебнене, отколкото на преследване. Да, дебнене. Дебнене. Просто седи. Ето една тук. Къде? Ето тук. Видя ли? Да. Добре. Мотори. Да, тя се държи за скалата или ти не може да откъснеш. Не. Всъщност, за какво да снимаме? Ние събрахме вече. Мисля, че имаме събрани доста. Добре, значи основната цел за сега Абсолютно. се оправдава. Абсолютно, да. Значи има повлияние. Страхотни. Значи те основно се... Моля? Това как го установи? Това се установява, като им се слагат примамки. Да. Да, и се гледа на каква примамка как реагират. Примерно на еди това си ми измаза, това ти казах, че другия вариант е да се сложи капан. Кюспе. И ми каза, моля? С кюспе? Не. Най-вече местни примамки се слагат. Примерно риба, която мирише силно, могат да се използват и човешки фекалии. Това поне лесно може да го осигурим. Абсолютно. Някой с по-слаби нерви по отвесите.
Да добиш тогава. Да. Леко. Видя ли? Ето тук се скри този подмол. Да си я събере, ама ще бъде също това. Бе, лошото е, че я видях, ама ми избяга. Това ще го разчистиме сега с Ще да се подготвя. кирка. Бега ли? Ето я. Опа! Какво е това? Ларва на бръмбър. Ларва на бръмбър и то със сигурност е пещерен бръмбър. Много хубаво. Много хубаво. Поред теб Да, тази Колю. гадост каква е? Тази ли? Да. Нямам ни най-малка представа, честно казано. Парче месо е. Да. Уф, смърди. Ето тук още някаква малка. Да, бръмбър. Да. Троглобионт. Или троглофил най-малкото. Значи как ми трябва ексхаустер за това нещо. Мамичката да ти еба. Опа. Да, И ето. това е нотариален. Така, значи ето го Кърлеш на господин смука. Кърлеш. На дъното на партизанската. На смукано Точно. за ебан пещеняк надолу. Не, от прилеп. От прилеп се такова. И събери го. Смучи кръв от пещерата. Да. Огромен кърлеш. Никаква идея нямам какъв може да е. Малките ребета как мърдат. Ребята. Те са раци. С рачилото. Срачилото, да. Бутилка? И сега. Чакай. Дай първо да председа локвите, а после бутилката. Да, а от тук категорично подобни проби не са събирани също никога. Защото в България сме всъщност двама, които ги работиме. Иван Пандурски и... Вчерашния ден мисля, че беше един от една страна много приятен ден, но от друга страна много ползотворен ден. И се надявам, че това не е само мое мнение, това е на трима ни мнението. Но определено, да. Събрахме много голямо количество от тези изоподи. След това, благодарение на явката, успяхме да съберем и няколко кърлежа, които вероятно ще зарадват нашия приятел Петър Берон. Освен тях имаме и няколко бръмбърчета и всичкият този материал ще бъде обработен в лабораторията и естествено събрана е и водна проба от няколко локви на дъното, но за нея можем да кажем, че тя е една загадка, докато не влезе в лабораторията и не сложим под микроскопа, за да разберем какво сме събрали. Но беше много така ползотворно и приятно, поне за мен.